Така, здравейте! Следната информация и правила касае всички участници, записали се в кросъп по спортното мероприятие Раздвижи се Враца, което Младежки център Враца, заедно с Младежки информационен консултантски център Враца, в партньорство с една от най-големите вериги за спортни стоки, като България и съдействието на община Враца организира под мотото спорт за всички, всичко за спорта. Моля всички участници, преди даването на старта да вземат своите позиции, като бъдат на разстояние един от друг, което да не разрешава личното пространство на всяко дете, юноша или по-възрастен и опитен участник в кроса. След дадения старт на кроса, умоляваме всички да спазват етикет на честна игра и ферплей. Това означава, че ако участник бъде забелязан да пресича установения маршрут, пресичайки кръстовище, даващо му пряк път, ще бъде дисквалифициран. Също така, ако участник бъде забелязан да пречи на друг участник, заставайки пред пътя му, спъвайки го, бутайки го или по друга форма на физическо прикосновение, което има за цел да попречи на тичащия, ще бъде отново дисквалифициран. Събитието, драги участници, има за цел да се раздвижим и покажем, че повишаването на физическата активност и здравословен начин на живот е възможно и то, когато врачани се пуснем заедно. Раздвижи се Враца не е със състезателен характер, и именно за това се обръщаме към всички участници, малки и големи. Освен да спазвате правилата, да се пазите помежду си и в случай на необходимост да си помагате. От старта на кроса до финиша, колоната от всички участващи ще бъде водена от полицейска кола, която виждате пред себе си. До целия маршрут на кроса. Целта на различните цветове на стартовите номера, които сте получили всички, е освен да знаем, че участвате в кроса, е и за да бъде идентифицирана и възрастовата група, в която попадате. Благодарение на тях ще бъдат излъчени на финиша призовите места от първо до трето място, отделно мъже и жени от всяка възрастова група, а именно 10-14 годишни момичета и момчета, 15-18 годишни девойки и юноши и 19 години нагоре жени и мъже. След като всички участници финишират, ще ви помолим да останете, за да може да връчим грамотите на всички участници в кроса, както и да наградим финиширалите на първо, второ и трето място, което ще се случи в градинката зад паметника на Свитоботов на сцената. Бъдете внимателни и съобразителни и моля спазвайте правилата и се пазете. Ето така, запазвайте се! Нека да се само да се пазва, да не ме бутнете. Така, по местата, готови, приотви се старт! Първо да поздравя абсолютно всички участващи в събитието Раздвижи се Враца и то точно в кроса. Над 90 човека взехте участие днес и показахте, че врачани можем да бъдем наистина активни. Аплодисменти, адмирации за вас! Така, нека да започнем първо с най-малките, като ще помоля госпожа Цвети Теофилова, управител на Младежки център Враца, да връчи медалите, грамотите и наградите и медалите на всички победители. Някой от доброволците може да дойде за да асистира. Така. И така, започваме с списък на финалистите при възрастова група 10-14 годишни. С жълтите стартови номера, ако си изпълнете. На първо, айде ще почнем от трето място. На трето място, Стефания Стефанова Тодорова. Аплодисменти за нея. Заповядай. Тя получава бронзовия медал. Качете горе на пада, стълбичката. Моля, качете се на стълбичката. Аплодисменти за Стефания. На второ място. Мариела Георгиева Георгиева. Аплодисменти за Мариела. Честито на Мариела. И златото отива при Атина Андреева Петрова. Аплодисменти силни за нея. Тя е първата от
момичетата във възрастовата група 10-14 годишни. Отново аплодисменти, най-малките участници пробягаха 2 км и 400 метра. Наистина, адмирации момичета. Благодарим. Така. Продължаваме с момчетата. Най-малките 10-14 годишни. На трето място. Георги Стоянов Чубанов. Честито, Георги. Ела за да получиш своят медал. Грамота. И един подарък, който всъщност ще получат абсолютно всички призови места. Едни много яки слушалки от верига магазини Декатлон, за които днес сме се събрали и те всъщност осигуряват този празник, този спорт, това спортно събитие. Отново аплодисменти за Георги. На второ място Ивайло Илянов Тодоров. На Ивайло. И на първо място при най-малките момчета Владислав Илянов Стефанов. Браво на Влади, който пробяга също 2 км и 400 метра. Завършил на първо място. Той също получава грамота и един подарък слушалки от фирма Декатлон. Така. Сега продължаваме с момичетата, девойки 15-18 годишни с зелените стартови номера, ако си ги спомняте. Така, на трето място Мирослава Бориславова Викторова. Честито на Мирослава. Тя има вече грамота, както виждаме. Честито на Мирослава. Тя също получава медал, грамота и подарък слушалки от фирма Декатлон. На второ място при момичета девойки 15-18 годишни Габриела Ванелинова Военова. Честито на Габриела. И сега първото момиче с зелен стартов номер избяга най-бързо дистанцията от 2 км и 400 метра е Памела Димитрова. Аплодисменти за нея. Победител при девойките 15-18 годишни. Заповядай, Памела, за да те наградят. Ела. Тя ще се доведе. Отново си имаме подисменти за момичетата, които първи пробягаха наистина голямата дистанция. Благодаря ви, момичета. Става все по-интересно, защото отиваме към юношите, момчета, доста спорна битка имаше там. Отново 15-18 годишни на трето място. Павлин Воденичарски. Честито на Павлин. Той също получава медал, грамота за участие в кроса и прекрасни слушалки, подарък от верига магазини Декатлон. На второ място при момчетата 15-18 годишни Светомир Стефанов Тодоров. А, той направо си знае, идва. Светомир Стефанов Тодоров, само ако иска може да се обърне гръб, защото той, нека да покажем, е един от възпитаниците на Боен клуб Сила, които раждат шампиони.
които между другото днес ще демонстрират малко умения, всеки може да се включи. По-късно ще разясним за всички желаещи. И на първо място при момчета 15-18 годишни Любомир Иванов. Честито на Любомир! Той беше между другото и първият, който пресече финиша от всички участници. Всички момчета получават грамота за участие, медал и прекрасни подарък слушалки от фирма Верига магазини Декатлон. Благодарим ви, момчета! И вече отиваме към последната възрастова група, която между другото доста рядко по принцип има възможност да се състезава в мероприятия състезателни. Ние много се радваме, че дадохме възможност на над 19 годишните и нагоре всички, които искат да участват, да вземат участие в проса, наистина да имат възможност да направят това. И нека да започнем с жените във възрастовата група от 19 години нагоре. На трето място Мария Ангелова. Честито на Мария Ангелова. Здраво, Ники! Аплодисменти за Мария. На трето място. Продължаваме с втората позиция във възрастова група 19 години нагоре жени, която е Росица Петрова. Честителна Росица! И дълго очакваното първо място при възрастовата група жени над 19 години, от 19 години нагоре всъщност. Диянка Асенова, честито на Диянка Асенова, която завършва на първа позиция в кроса. Всички знаем Диана като един много опитен атлет. Честител на жените, аплодисменти от всички, моля бурно да ги подкрепим и аплодираме. Благодарим ви, момичета. Така, остана и последната група мъже от 19 години нагоре. Започваме отново с третото място. А той е Томислав Цветанов Тодоров. Томислав Цветанов Тодоров на трето място. Честито. На втора позиция при мъжете Атанас Богданов Снежанов. Аплодисменти за Атанас. Като излезе на сцената, само предупреждавам да не се оплашите, нали, че малко си приличаме. Дами и господа, един от най-големите спортисти, които лично аз познавам във Враца, Николай Гетов. Аплодисменти за него! След това малко ще се запознаваме по-близко с Николай, тъй като той ще демонстрира своите умения на уредите зад мен, на фитнес стрит уредите зад мен. Както виждаме, и тримата са доста атлетични. Така че аплодисменти за тях. Благодаря ви, момчета.
Това свърща и частта нашата част с наградите, но това не е всичко. Сега продължаваме с другите спортни предизвикателства, които нашите доброволци, между другото, вече са на разположение. Идеята е следната. Може всички присъстващи тук, които не са участвали в кроса или пък са участвали, няма значение, ако искат отново да се раздвижат и да спечелят. Ето тези тротинетки и едно от тези колелета, осигурени от фирма Decathlon, които са 3 на брой. Тротинетките също са 3 на брой. Имаме и раници, и сакове, които може всеки от вас да спечели. Но как? Целта е абсолютно всички тук да се раздвижим. Така че взимате си талон за участие в тонкулата, който след това, след като го вземете, отивате на който и да е разположен пункт с спорт. Дадено движение, скачане на въже, било то, или точни изстрели в футболна врата, или прескачане на гуми. Всичко, което тук е форма на движение и нашите доброволци го провеждат, може да отидете там и да вземете печат от тях, като вземете участие в спортното предизвикателство. След което отивате във формата, която е разположена на шатрата на Decathlon и пускате вашето талонче. Ако имате въпроси, нашите доброволци могат да ви отговорят. Сега, като провеждаш тренировката, аз много ще позволя да дам малко повече информация за самия спорт, за тези пък, които наблюдават. Какво всъщност представляват тези движения и с какво точно помагат на тялото ни. Най-първите движения и упражнения, които се разработват в тренировките си в Bulgarian Back, са именно упражненията, включващи множество мускулни групи и отделно упражнение. Главната цел в тренировките е да се усъвършенстват упражненията, които включват повече мускулни групи към основното упражнение. Консултантски център, който заедно с Диана Стоилова, аплодисменти за техния екип. Без тяхна помощ това събитие, между другото, разкажи се врата, нямаше да се стои, тъй като заедно с тях, с младежки информационен консултантски център врата и младежки център врата, организираме събитието в партньорство с верига спортни стоки и Decathlon. We'll be right back.
защото е при вас не съм се убивал. Молете да го направя. Мисля, че няма да така предпочитава да говорим пред аудитория. Добре, кажете ми сега, вие какво всъщност се слагате тук на вашата шапка на какво? Първо да кажем, ти си Георги. Това е Георги. Кажете сега, какво предлагаме? Предлагаме най-различни проблеми. Така, които проблеми, защото са... Точно така, нашата тема в включването на всяка мина на спорта е точно такава, да промотираме абсолютно всички мини на спорт. Виждам, че си подготвили различни артикули, които абсолютно всички може да се подготвят от тях и да размерят. На мен е лично ми интересен, ето този четвърти обаче скрита, която какво прави точно. Това е малко добавка на Петербург. Супер! Значи в фирмата имате и доста иновативни артикули. Това между другото доста рядко се случи, доколкото знам. Наистина са много готени. Всички, които искат да видят артикулите и иновативните стоки на Декатлон, могат да заповядат при Георг, Марио и Константин, дами и господа. Виждам, че имате и доста други артикули, примерно. Имате и фризби, някои децата пробваха ли фризбито? Ами това е целък, причаваме да си гледам, може да си гледам, може да имаме и тези, може да пробваме, така и предаваме с нас да се изкараме да работим. Може да имаме, може да си гледам, може да си гледам. Тега се изглежда доста интересен, това е нещо като някаква същото външно обрежима на игра, може да го всички каква е целта. Искам да кажа, че докато в момента не си играя, възможно са най-малките участници да реализират абсолютно първостепените умения към това да станат. След това наистина професионалните ресурси, като Георги Петро. Това е стъпка номер едно към един по-сериозни изключения от това на пълната. Това е това, което ми няма на спорта, по-сериозни изглъбване, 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 изглъбване. Добре, ние хубаво си говорим, защото има артикули, има всякакви неща, за какво интерметри, обаче хората те пак интересуват и се видят човек. Че аз си чуша едно на тук там, верно ли? Абсолютно обратно това, което си могат да говорят много факти, много интересни продукти, които предлагаме. Предал пишето на Мартакуна и отново цели да предлагаме максимално всички цели да бъдат в спорта. Защото това магазина, това е така и на по-хуми странни, а тъй като спорта. Вятаме, това може да бъдаме максимално всички на пазара. Супер! След една дума ние сте достъпни дори до хората, които не са толкова, да си кажем, богати. Просто всички сме умерени в такива възможности, че да бъдат достъпни за абсолютно всички хора. Точно така, това е една комисия, хората е достъпна за всички. За хората, които няма да бъде да развиват, този хор да имат някакви сериозни достижения, просто са въпроса на него. Предлагаме старията на продукти, по-висък клас, за по-леко да хвърваме. Ако на века е на има стъпка номер 2, 3, нататък, тази да бъдат по-хора пред. После. Призовавам само да внимават волейболистите, тъй като парчат топки. Буквално парчат топки. Ето ще стана наистина на валица при Малина. Не случайно, разбира се. Okay. Okay.
много, много тежки хора, важни, много готини. Моя клуб, сила и треньорите, Иво Русинов и Асен Асенов. Здравейте, момчета, драго ми е на Ирина. Как сте? Много добре. Добре. Супер. Виждам, че един от вашите възпитаници вече е напузил ръкавиците. Какво ще ви покажи? Сега нашите най-малки представители ще покажат на татамито демонстрация по кикбокс. След което ще влезнат нашите шампиони изявени. Те ще направят демонстрация по муайтай. След което ще завършат с демонстрация по ММА. Ще видите и държане на лапи. Нашите най-малки възпитаници. Всеки, който реши да се занимава с бойните спортове, които предлага, може да дойде тук на нашия лъркшоп и да започнем с основните стойки, гардове и елементарни уроки. Аз искам само да предобря всички желаещи, които примерно искат да участват, не само да гледат. Факт е, че хората, включително и аз, Иво, малко съм така скептично настроен към точно тези видове спортове, защото хората ги възприемат много агресивно. Нека да обясним наистина, че във вашата зала, твоя клуб сила, имат участие наистина талантливи момчета, които сериозно подхождат към този спорт. И че това е форма на възпитание и че родителите могат да вярват на ръководителите и треньорите да записат там децата. Точно така, нашата зала изгражда шампиони, а всеки шампион е с добро възпитание, което се опитаме да го учим на всички наши членове. При нас агресията не се толерира и се играе по правила, които правила държим да бъдат спазвани. И само тогава, когато спазваме правила, само тогава вървим напред. Точно така, без правила няма борба. Сега, момичета, момчета, може вече да ни покажете, а сега сигурно ще ни асистираме, ние се. Всички желащи, които за сега наблюдават, може да опитате и вие самите ще бъдете научени на най-първите стъпки в това в бойните спорта, точно така. И тъй като съм вече при вас, искам да ви дам и на вас един ваучер, който може да ползвате в верига магазини на Екотлон България. С това фирмата Екотлон иска да благодари за вашето участие и не само, заедно да принасяме за развитието на хората и по този начин да се отблагодаряваме и в бъдеще да направим такива подобни инициативи. Благодарим ние на вашата организация, благодарим на всички от Екотлон. Благодарим за това изключително събитие и се надявам по-често да се случва. Да, наистина е нужда по-често да се случва, не само на спортни празници. Аз между другото, тъй като ни го каза, по-често да се случва, се поинтересувах с какво спорта помага. Както знаете, през повечето време, макар и наистина и съжаление да е истина, прекарваме времето си в интернет. И вчера събирайки в интернет, попаднах на една статия, която беше заглавена, между другото, 50 причини за спортуване. И бих искал да ги споделя с вас. Първо, подобрява настроението. Спорта засилва способността за учене. Спорта изгражда самочувствието. Спорта държи ума буден. Спорта държи тялото във форма.
засилва имунитета, намалява стреса, който ни прави толкова сили, забавя старението, заздравява кожата, спорта подобрява съня, спорта намалява риска от удари, предвид имайте инфарктни удари. Много важно нещо, което трябва да разберем за ориенталските танци и мен идеята е, че ориенталският цял танц няма за цел да съблазнява, да бъде провокативен. Погрешната представа идва от неправилното поведение на много танцорки с цел шоу, което създава неправилното впечатление за танца. Thank you.